11 А клас на СОУ Любен Каравелов се включиха в националната кампания "Обичай себе си, за да те обичат и другите" към Държавната агенция на младежта и спорта. Днес те взеха участие в разговора на тема "Бъди независим, обичай живота". Основната цел на проекта е провеждането на информационна кампания против зависимостите от алкохол, цигари и психотронни вещества. Срещата разговор поведе Иван Ганев, представител на Радио Рейди, чието идеи са насочени към младежката аудитория и нейните проблеми. Той представи медията и нейния младежки екип, който е от 1 година. Журналистът говори за пристрастяването на младите хора към цигарите, алкохола и наркотиците и съобщи защо трябва да си независим. Защо бъдем независими? Ами защо трябва да сме независими? И от какво? Ами много ясно. Трябва да сме абсолютно независими от всичко. Най-вече от нещата, които ни заобикалят, които са опасни за нас. Както държите тези брошурки, не знам колко от вас ги отвориха, вътре ставаше въпрос за, както прочетохте, за цигари, за алкохол, за наркотици. Всеки ще каже, да пушиш е модерно, вярно. Всички пушат. Модерно е. Да вземаш наркотици, жълтото хапче, червената роза и други, също е модерно. Само, че наркотиците убиват, мали приятели. Иван Ганев говори подробно за вредата от употребата на наркотични вещества, за пристрастяването. Той припомни, че нелегалната му употреба води до смърт. По-нататък събеседниците му представиха своите знания за видовете наркотични вещества, познати на младите хора днес. За награда получиха кърпички с емблемата на